Област Русе преминава от фаза 2 на фаза 3 в националния план за справяне с пандемията от COVID. Стана ясно на брифинга след областния щаб. Тоест, направили сме възможното да не налагаме мерки, които ще попречат съществено на бизнеса в областта. На заседанието е взето решение за промяна на мерките, които влизат в сила от понеделник. Първото решение беше свързано с учениците, които и до сега учиха така на ротационен принцип 50% от паралелките с учениците от 5 до 12 клас. От 1 до 4 имат присъствено обучение задължително. Но тази ротация няма да бъде в община Ветово все още. Само в другите общини. В обществените и културните институции ще се позволява присъствие до 50% от капацитета. Следващата мярка, която взехме, е въвеждане на ограничения до 50% капацитет на брой лица в обекти и дейности, определени с заповед на министъра. Всичко това ще се облече с една заповед на идея директора на РЗИ, която ще бъде съгласувана с държавен главен инспектор, доцент Кунчев, и тогава ще бъде пусната и сложена на сайта. След като се напише протокола, значи всичко ще започне, може би, от понеделник нататък. Другите мерки са свързани с посещаването на моловете от непълнолетни само с придружител. Няма да се въвежда вечерен час на територията на област Русе.